Добре, да. Най-хубавото място в нашия театър. Това е много спорен въпрос. Готиното на нашия театър е, че салонът ни е толкова малък, че отсякъде се вижда прекрасно. Тоест, където да си купите билет, все е супер. Най-хубавото място за гледане, разбира се, че е зад сцената. За мен най-доброто място в салона на Малък градски театър е пети ред в средата. Според мен най-доброто място в театъра е на балкон, централно на първи ред или долу на партера на първи ред отново в средата. За мен най-хубавото място е на първи балкон, винаги централно. Аз предпочитам да гледам от балкон, леко в страни, не централно. О, господи. Леко в страни, ляво или дясно. Това е моето любимо място. Поред мен най-хубавото място е на шести ред по средата, за да може да се вижда всичко до край. Може би любимото ми място е някъде по средата на четвърти или пети ред. Там има хем най-добра гледка към общата картина, хем имаш и поглед към детайлите, които изпълняват актьорите. За мен най-хубавото място е на трети ред, в центъра, централно място.